Здравейте, приятели, аз съм Вики и днес ще играем на Pixel Car. Както виждате. Тук ще изберем кеша. Добре, в гаража имаме кредит. Надяваме се нещо хубаво. Да, не знам, що се надявах за нещо хубаво. Добре, сега нека да започваме първото ни състезание. Ще бъде на дългата карта. Ден. Добре. Хора, състезанието се провали. Аз какво направя, че... Защо настройките са ми така? Хора, аз нямаше какво да направя. Те настройките ми... Добре, така вече. Добре, сега ще пробваме второ състезание, че първото... Добре, хора. Се опитвам да печеля турнаменти и да си максим плата. Добре, хора, почваме сега второ състезание. Надявам се този път да бие. Добре, за сега бия. Минуто, ако чуеш да го следете върху микрофона, много приятно канала, ще остава в описанието. Добре, хора. Не първо победа. Сега да снимам. Какво се притеснявам да сега? Нещо по кота за правене. Субару. Ще видя дали има нещо в шопа, дето да си купим. Опа. Толкова мога да си купа за толкова пара. Може би е това. Направо избухах, нямаше шанс. 6. И се вършим в гаража малко време. Това е последно състезание, модел си помня героя. Къде? Пах също кола. Не знам кога науча и след това. Може би ще напиша също, което ще купя. Какво друго си купих? Купи забереш какво си купил. Нямаше шанс. Добре, хора, отиваме на следващото състезание. Нямаше шанс срещу мене. Ще загледам много по-добре състезание, може би 10. Добре, така. Това ще го разгледам. Сега на Snow. Надявам се това да го размажа. Само първото, защото то струва 10 милиона макса. За синьото турбо.
Сега сме изпълнили златното, мисля, че има толкова голямо значение. Много бавно тръгнах. Аре, количка, моля те. Тук защото няма толкова бавно. Давай. Малко. Винаги са лесни въпроси, четирата понякога губа. 240, 243, 245 и 5 и 6. Уху! Уху, много дигнахме. Да. Толкова размазах. Само ако той да ме размаже залети. Моята пръста. Но, губих. Много ще бия. Дори да не бия, пак е много пари, ще мога да игра, колко искам до момента вече. Ще има 400 хиляди. Няма да стига първо до 10 милиона, за да може да се бие. Също GTA. Не знам. Ако може и да ме бие той. Добре, хора, то за сега сме в началото, така че със сигурност ще ги бия. Ще е дали ме проверя. 2 кутийки ми даде. Ще 3 кутийки отварям. И много пари за харки. Добре, сега. Това са да нигаме левел. Турнаментите на много лева. Добре, 32, като нямаше шанс. Няма за това видео да успея да максна горе до колата. Само навигатора ми остава. И другото видео да максна тази кола и да почне нова. Добре, хора, и то също го бихме. Гледай. Не, още не сме дигнали лево, обаче взехме трите са на лево. И ще апгрейд на XP, че да. Добре, финал също поиграем. Също Mitsubishi. Добре. Не, то ми изпревар. Може. Дали ще не бие? Mitsubishi да не са по-бързи. Mitsubishi да не са по-бързи от Nissan. Не. То, че ми изпревари. Да, не може. Аре бе! Не, то ме би. Я и кола обаче. Моя гледа през. Как ме пиве, Ева? Добре, хора, отивам да отворя приятелче. Не чуем 5 милиона. Не. Това. Да мине какво такова. Имам 4 кредита, само ще имам 5. Ако бе този турнамент, нали? Добре, също Mitsubishi 10 шанс. Добре, хора, да кажем, че това е по-яко от синьото, така че ще го сложа. Леле, аре! Така ми даде нещо хубаво да мога да продам, да си купа някаква много хубава кола. На следващото няма да играя, че на нощно не обичам. Добре, то...
Subaru. Добре, това е Subaru. Хора, трябва да си купа нитро, че нитрото по принцип е полезно, ама. Не сега са това състезание, ще си купа нитро. Нитро, защото буквално. Ни, чили се окото за малко да не видя, ако че почвам. Отиша ме би. Айде. Вече 6 клейта. Добре. Сега да... Добре, още един крит получихме. Експит алгоритъм. Отиваме първо да отворяме кредити и после ще купа нитро. 6 милиона. Ще има 10 и повече. Айде 10 милиона и ще почна да бедвам. И после ще събирам за това за турбото. Чай малко. Ако не мога в камера да се вързи турбо за двигателя, другия епизод. Ех да почна с едно такова. Паднаха ми се някакви джанти, ама... Те са 9000. Никакъв смисъл да ги такова. Хора, струва ли си нитро за 19 000? Аз имам 20. Не, ще купа едната бутилка. Добре. Това още не знам какво е тази. В смисъл все още не са чак толкова трудни, че да. Добре, хора, вече сме 158 рейтинг. Добре, сега започваме следващото състезание с нитро. Сега сме леко по-бързи. Добре. Добре. Като жена е дами. Ако раде секс. Едва ли ще ми бие, не е бърза кола. Да, няма шанс. Но ще да сме преди си много финал. Ще толкова бавно. Вече лева 21 от тези параметри бият много. Дай да си бедме. Аре, 50. Не можах и 50. Нищо. R33 си сега. Не само да R33. Някакво определено, но едва ще ни бие. Да, много фейсбук тук не става. Аз тук с някакво смарче се такова. За да ги Не, но ще остана. Ами, до момента си ги става старта. Общо взето целта на пенсията е да видим кои коли могат да бият в момента, нали, почти всеки път и кои, нали, зависи много също които примерно и само. С 1 километър повече дигнах. Има кой да бият и само. И вече много яко. Шанса да се бъде някой, който може да бие сега. Едва няма проблем. Добре. Лесно, да се направим по-стар. В момента събираме за някаква хубава част, на която че със сигурност ще трябва апгрейд. Добре, не знам коя е поредна победа на турнамент, но стават много лесно да видите. 67 милиона или 600 хиляди. Държавното да се има. Колко дигнах? 9 кредита. 25. Може би ще бъдат 12. Добре, сега играем в крайно състезание, 23 левел. Ще параме доста. Надявам се да изкарам доста добре това също.
Турбо направо ще вземе всяка добра тока. Не, то ме издуха, май. А, не, добре. Или пък да. Добре. Аре бе. Айде, още един ме издуха. Добре, как всеки път на последното състезание не мога да бия? Таман да дигна левел. И ти биш десятка. Да. Кога тръгна го настига? Абе, айде, бе. Това би още съм в началото. Ако и то ме бие. Добре, сега сме срещу Иксън. Не това не е Иксън, тези. Знам, че ми сега не изглежда просто. Тези да ми изглеждат странно преди като не някой. Обе, някой ми обясни как този беше на финал, като това да си мисли и поставя. Добре. Левелъпнахме. Битър ми даде кутийка, нали? Не. Не, сериозно не ми даде кутийка. Защо? Какво правиш? Тям да вие какво мога купат. Но двигател със сигурност. Може да знам, че ако сме един политичен добре. Турбо. Добре, ще сменя турбото на колата. Добре, не с това, с... Добре, сега не мисля, че ще продавам Ето. двигателя на Nissan. Ще винаги да се го оставям, защото си печеля да се бъдем Nissan. Спух някакъв. Ладно. Това. Добре, хора, още малко апгрейди по колята. Първото ми... Това турбо направо. Бех 150 и нещо. Аз па HP. Рейтинги са съм 245. Бахте, това турбо. Направо. Не дигна горе. Добре. Хубавото. Значи, може би да събирам за по-хубавото. Защото... Защо? Добре, хора, вече напредваме с тази игра, напредваме. Сега този че го издух. Може би ще мачам всичко без турбото и вия. Вече не знам дали ще вникам за това. 12 милиона. И 280. Даже 82. Добре, сега ще състезание. Това няма шанс. Това ще го издуха. Но ето още на старата си го оставих.
Пич. Чао. Не знам на подпишите на unboxing какви книги. Ще имам 14 книги, както гледам сега. Ама и добре, да се накъде. 14. Какво? Нека, определено. Сега се канала, особено като дигам левел. Колко турнаменти си изиграл? 12. Това не е 12, не печели. Не 12, 13... Не, 12 от последния турнамент и... Просто втория. За малко да не съм втори. 14 секрета на 21 диамант също. На 24 лева. Как ти е вързала да ти даде толкова скъпо нещо, а ти да си... Не, първо приятелите, защото толкова си купа нещо, после да взем, че е малко. Хората също го направо минахме. Надявам се сега да бия последния, не като всички пъти. Това е ужасна кола. О, това е много. Двигател даже. Доста джампи ми даде. Двигател. И нито. Излитам. Надявам се ми да даде кредит само, защото и да ми даде нещо хубаво за продаване. Ако може, нали? Да, добре, да ми кредит. Моля те, дай ми нещо хубаво. Какво е това? Това драк кит от къде се взема? Това драк кит от къде е лавара, човек? Добре. Ми да ми 97 000 нещо. Малко ще купа нещо, колко там, нали? Добре, купуваме това. Бутала се само да купуваме, че не съм купила. Нито едно. Да, това купуваме. Турбо да хубаво. По-хубаво да купа. Добре, още... Пирачки няма смисъл да купувам. Добре, купувам и тебе. Сапата ми, надявам се стане нещо от нея. Не купих ли втори бутил? Сериозно. Аз ще само двигателя и това. Не турбото, което купих, ми сваля. Добре, сега. Почваме си. Първо не знам как. Нямам нищо, да. Аз тук. Добре, аз тук не съм купила. И това ли не съм? 1033 коня. Това се надя още по-бързо.
Деям бате, вече съм 375 рейтинг, дигам 371. Да съм 1033 рейтинг. Нали хората ще направим един последен турнамент с тази кола. Колко по-добре стана. То това само дига рейтинг. И малко HP, така. Добре, хора. Колата вече би трябвало да е звяр. Смени се за началото. Ще правим на камера и сега директно следващия епизод и почвам да се маска на десен. Добре, хора. Аз ще игра последно състезание за този клип, че... Нали не си скъбих нито по-колко. 333 км. Добре, явно не се представих толкова добре. Мале. Звяр. Това стана бати звяр. Добре, първите ми 300 км за играта. Много прекорна време. Може ли по-добре си представям? 320 км. Хора, това беше всичко от този епизод. Това беше всичко от мен. Надявам се клипът ви е харесал. Ако е така, абонирайте се за канала, оставете лайк. И бай-бай и до